И понеже подрехите посрещат, тук са стилните от глава до пети Тита и Цвети Петрова, рекламното лице на Ланеца, разбира се, Асенко Кушев и Алпер Чочев, който просто е облечен. Примерно, ти не трябваше ли да си гол, бе? Очаквайте съвсем скоро. Але, младото момче Милия, трябваше да ви заведат и двете там да му помогнете, да му превържете егото. Всичко беше продиктувано от един разговор, който имаха Стоян и Михаела, там на диванчето. Той каза, ти си много интересен индивид и ти си интересен. Той така ли? Аз да ви кажа, се разплаках чак като ги гледах. Толкова са сладки. Алпер, не мога да ти слушам глупостите, той път се бил разплакан. Абе, младите четат повече от нас. Нали, аз съм на 40, младите четат Не много личи, повече. не личи. Ти си на 20. Чета ли? Ама вие много богат речник имате всички. Аз въобще не разбирам какво говоря. Алпер, ако искаш между нас нещата да се получат така както трябва, съветвам те да изядеш този ананас и да ми се обадиш след час до 2. Ако ми донесете и хляб, не мога да го ям без хляб това нещо. Ще го ядеш с Не! Иначе как мина срещата на Стоян с Симон? Small talk. Да. За мен това е едно от най-интересните неща, които сме гледали по телевизията въобще. Ние с Алпер вчера не сме спали, понеже всяко време, което звучи имаме... малко. Да, заради ананаса. Аз плаках. Аз също. Сега да видим само... Не, тази не е най-добра. Да, е тази среща, да. Сега ли много рано? Чакай. Живот ще си живее. Много ще ви е добре, нали? Как беше, бе? Слушай. Ау. Ами това е едно от най-емоционалните моменти в телевизията. Аз плаках, чак завидях. Пак плака. Исках да съм на нейно място. Вчера рева. Искаше да си на Днеска него рева. Той обича около него всичко да е магия. Беше... Добре, бе, това само. Беше- Какви са са тия глупости? На срещата им, състояние Симона, тя го режеше доста. И беше много яко. Да. Да. Ако живота ти донесе лимонада, нея ми лимон и ти си направи лимонада. Да. И като ти поднесе ананас, ти се виж с Алпер. Искам да кажа, само не знам дали нашите зрители го лавят, но аз наистина много харесвам Цвети, обичам си я. Съжалявам, Алпер, Света, пример. И имаше едно място, където се бяха смесили на игрището с крави. Хаджи са на нас, не мога да ме подкупиш. Ня. Какво очакваме сега да се случи от тук нататък? Аз виждам една истинска любов.